Здравейте, приятели! Аз съм Асия от Видим Баце, каналът, в който всеки ще намери по нещо за себе си. Днес излизам от зоната на комфорт и ще ви разкажа история извън хумора и кулинария. Нещо, което на мен ми е страшно интересно. Всъщност, всичко свързано с паранормално и мистерии ме вълнува безкрайно много от дете. За днешния клип за мен беше удоволствие да нахвърлям всичко, което знам по темата и с интерес търсих и други неразказани истории, свързани с една градска легенда, която всички знаете, но за нея няма да намерите в нета почти никакви материали. Затова започваме една поредица от разкази и събития, свързани с градски легенди. Първата от които е Дама Пика. Надявам се и на вас да ви е също толкова интересно, колкото и на мен. Може би самото име е достатъчно зловещо, за да не се говори за нея. Въпреки това, от векове насам, милиони хора по света поне веднъж са изпитали неистово любопитство да я призоват. Защо? Защо продължават да викат тази ужасяваща фигура, която се е страх и дори смърт при появата си? Може би причината се корени в поверието, че тя изпълнява всяко едно желание, каквото и да е то. Но първо задава 3 много сложни въпроса. Ако не отговорят на тях, дамата се разгневява и убива хората, дръзнали да я безпокоят. Първият въпрос е: аз красива ли съм? Ако човекът отговори с да, тя го обезобразява по свое подобие. Ако отговорът е не, тя убива. Дали от яростна суета, че я наричат грозна, или от гняв, че я лъжат право в лицето, никой не може да каже. Ако човек откаже да отговаря на въпросите, тя го преследва завинаги. Една от легендите разказва за младо, много красиво момиче, живяло около 13 век в малко селце в Англия. Красотата на девойката била толкова пленителна, че всички мъже от околностите въздишали по нея. Но колкото и да я търсили, каквито и подаръци да й правили, тя ги отпращала. Всички мъже, пренебрегнати от девойката, се озлобили срещу нея, обвинили я, че е вещица, която ги омагьосала и преластила нарочно, за да се възползва от подаръците им. Хванали я, обезобразили я така жестоко, че всеки, който я погледне, да се погноси и я отлъчили от селото. Девойката се крила дълго време в горите, докато наистина не се превърнала във вещица и с магии затворила всичките си сили в огледало, та всеки, който я потърси отново, да се сблъска с отмъщението й. И тук в мен възниква въпроса: дали е била невинна млада девойка, станала жертва на зла участ, или от самото начало е била истинска вещица и мъжете просто са разкрили същността й? Вие как мислите? Останете с мен, за да разберете. Друга, много по-малко разпространена легенда разказва за красива жена, живяла в Китай отново през средновековието. Тя имала безброй любовници и когато мъжът й разбрал за развратните приключения на жена си, я обезобразил, като разсякал лицето й, за да не я пожелае никой мъж повече. Но в яростта си я убил. Духът на жената се върнал, за да търси отмъщение. Как се призовава дамата? Точно в полунощ, в един определен ден от месеца, по тъмно и на пълнолуние, пред огледало се постави от един човек картата с дамата, заобиколен от 4 други. Някои твърдят, че огледалото трябва да е намазано с крем и картата залепена на него, и че пред огледалото трябва да гори запалена свещ. Други казват, че 4-мата наоколо трябва да държат карти жокер, за да сработи призоваването. Трети пък вярват, че на огледалото трябва да се нарисува врата, която ще се отвори и оттам ще влезе в нашия свят страховитата фигура. Но във всички разкази е ясно едно, че първият пред огледалото трябва за 10 секунди да се взира в картата и да изрече на глас 3 пъти: "Дама Пика, появи се", след което зловещата дама се появява. Скептици твърдят, че точно това взиране в картата и вече подготвения образ във въображението ни подвежда. Ликът от картата се запечатва и изниква моментално, където и да погледнем. Официалната наука отрича съществуването й. Държа да отбележа и аз не твърдя, че легендите, свързани с нея, са реални. Клипът ми има информативен характер, аз само ви разказвам всички варианти на историята. И оставям на вашето въображение. Ще се радвам да споделите своето мнение. Пишете, моля, долу в коментарите, според вас, дали е истинска, виждал ли е някой от вас, или всичко е измислица, разкрасена от времето с мрачни и зловещи щрихи. Моя приятелка ми разказа, че майка й, Леля Маги, когато била малка, на един летен лагер 4 приятелки повикали дамата и тя се явила. Но децата се изплашили страшно много и избягали. Когато се прибрали вкъщи, Леля Маги покрила огледалата и разказала на майка си какво се случило на лагера.
Майка й, за да докаже, че всичко е плод на детското й въображение, повторила ритуала с нея. Дамата не само, че се била явила, а и протегнала ръце да ги сграбчи и двете. От тогава Леля Маги не приближава огледало по тъмно, от страх да не се появи отново страховития образ на жената с бяло, обезобразено лице и тъмни, дълги коси. Не е полунощ, не съм пред огледало, навън не е пълнолуние и не ми достигат хора, но за всеки случай, докато снимах клипа, се постарах да не повтарям името на въпросната дама повече от 2 пъти. За да не пропуснете друга интригуваща история, абонирайте се за канала ни и натиснете камбанката. Безплатно е и ще получавате известия за всеки нов клип.